Здравейте, приятели! Добре дошли отново в канала ми. Днес ще ви покажа новите ми придобивки от Golden Rose. Ако ви е интересно, останете с мен. Както виждате, по-голяма част от покупките ми са за устни, защото съм маниачка на тема червила и за това ще ги оставя най-накрая. Първо ще започна с продуктите за очи. Първо ще започна с спиралата на Golden Rose. На опаковката пише, че е за обем. Цената на тази спирала е 2,99 лева. Спиралата е синя и четката е стандартна, не е силиконова. На пръв поглед си помислих, че самата тубичка, опаковката на спиралата е синя, но всъщност не е. Тя е прозрачна и вътре се вижда самата консистенция на спиралата. Информацията, която се дава от самата марка за спиралата е, че тя е обогатена с провитамин B5, който подхранва фоликулите и спомага за укрепване на косъма. Това дали е така или не, може само да гадаем или ще видя с течение на времето. Следващото, което си взех, е очна линия. Цената е 3,79, отново в синята гама. Не знам, нещо съм настроена към по-цветни неща. Времето се затопля, идва лятото и искам да пробвам и да правя по-цветни гримове. Очната линия има много тънка и прецизна четка. Цветът е много наситен и плътен, има напълно матов завършек. За тази очна линия се пише, че има водоустойчива формула. Според мен с изсъхването на консистенцията цвета става 1 или 2 тона по-светъл. Ще продължа с молива за устни Dream Lips Lip Liner. Цената е 2,99. Моят номер е 520. Е винено-червен нюанс. Моливите от тази серия много ми харесват, защото имат много мека текстура, много лесно се нанася и има страхотна пигментация. Със сигурност за напред ще си взема и други цветове от тази серия. Първото червило, което ще ви покажа, е течното матово червило на Golden Rose. Цената е 7,19. Имам специално видео за тези червила с други нюанси. Този път си взех номер 16. И този цвят ми стана един от любимите, защото много добре ми пасна на кожата. Цвета ми хареса много и ако искате да разберете какво точно представляват тези червила, какво аз мисля и какви други цветове имам, ще оставя линк края на това видео. И идва ред на червилата от серията Velvet Matte. Те са на цена 4,29. Няма какво да се говори толкова много, защото всички знаем, че тези червила са наистина много хубави. Разнасят се лесно, имат кремообразна текстура и много добре омекотяват устните. Ще започна с номер 34. Това е класическо червено. Следващото е номер 29. Този цвят е смесица между винено, червено и кафяво. Много интересен цвят. Следващото е номер 28. Това е в лилаво.
Много нестандартен цвят, нещо съм в експериментално настроение и явно това лято ще съм много цветна. И последното е номер 33. И това червило е в черно. Да, сега ще се чудите къде ли ще го носят това червило, но никога не се знае. Просто исках да го имам. И наистина цвета е много наситен. Много ми хареса. Всъщност всичките цветове много ми харесаха и нямам търпение да си поиграя с новите си играчки. И да, това беше за сега. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре и не забравяйте да се абонирате за канала ми. Чао за сега!